Здравейте! Това е втората част на нашето видео с офталмолога доктор Боряна Парашкевова, в който ще си говорим за здравето на детските очи, а и не само. Здравейте, доктор Парашкевова! Здравейте! Сега ми се иска да преминем към една много важна възрастова група, всъщност най-малките. Живеем във времена, в които децата прекарват все повече време пред екрани, трудно родителите ги опазват от това нещо и всъщност там също има така много рискове за здравето на техните очи. Нека да започнем от там. Много родители се притесняват, не знаят кога трябва да заведат детето за първи път на преглед при офталмолог. Кои са етапите в израстването от детето, така по-възрастен, докато все още ние ги отглеждаме, които е редно да вземат в предвид и кога бихте ги съветвали да посетят лекар? Да. За съжаление, в нашата държава няма единна политика за превенция на детското зрение. Така, очните лекари отдавна изискваме да има такава национална политика, но няма. Така че родителите са тези, които се интересуват повече, проучват, питат детските специалисти или пък личните лекари или по интернет четат материали, кога да заведат детето си на очен преглед. Други, които насочват, това са личните лекари. Също така съществуват и профилактични прегледи в детските градини за определяне на някакви рефракционни грешки, т.е. късогледство, далекогледство, астигматизъм. Това най-често се прави покрай писане на нечия дисертация, когато се събира материал и след това се приключва с тези профилактични прегледи, но има неправителствени организации и фондации, които са се заели специално в Плевен по детските градини, ходят с детски авторефрактометър и когато има някакво отклонение, насочва детето съответно към очен преглед, защото в тази възраст е много важно да се започнат някакви мерки, ако има наистина нужда. За съжаление, се стига и до там, че родителите разбират, че техните деца имат проблеми с зрението, чак когато тръгнат на училище. Те казват, то не ми се оплаквало до сега. Трябва да знае, че детето не знае как трябва да вижда и не знае кое е норма, кое не е норма. Затова родителите са тези, които носят отговорност да бъде заведено детето на профилактичен преглед. Много често учителките обръщат внимание на родителите, че детето има зрителен проблем и да го заведат на очен лекар. За съжаление, в тази възраст вече 6-7 годишна децата има състояния, при които не може да им се помогне, само ги диагностицираме и в някои случаи детето само си казва, че не вижда, че го болят очите, че изморява се, когато гледа телевизия. И тогава родителите го завеждат. Не винаги, обаче. Тъй, че първият етап е между 6 и 12 месечна възраст, тъй като до 6 месеца още не е зряла централната нервна система, очите може да се движат малко хаотично, много е силен рефлекс на децата да стискат клепачите, но след 6 месечна възраст вече по-лесно се преглежда, така че в рамките до годинката е добре да преминат един такъв профилактичен преглед, като тогава търсим най-вече някакви вродени аномалии. Следващата възрастова група, когато трябва да бъдат заведени децата, това е между 3 и 4 годишна възраст. Тогава децата вече са по-кооперативни и тогава търсим
някакви отклонения в рефракцията. После ще кажа така по-подробно във всяка възрастова група какво може да бъде. А следващия етап е 6-7 години годишна възраст преди тръгване за първи клас. Това са така задължителните периоди, които е добре детето да бъде прегледано. Като вече когато са ученици, може и по-нарядко, на 2 години или пък всяка година, зависимост от това какво е посъветвал очния лекар, който го е гледал преди това. Така, в тази малката възрастова група от 0 до 2 години търсим вродени аномалии, като те могат да бъдат разнообразни. При този първи преглед наблюдаваме дали са добре развити клепачите или слъзния апарат, или предния сегмент на окото, задния сегмент на окото. Има родители, които питат детето има ли диоптри. В тая възраст трудно се отговаря на този въпрос и казваме им, че в този период търсим вродени аномалии. Ако има нещо, да се реагира, нали, така по-навреме, като това може да бъдат вродена катаракта, вродена глаукома. Сега как да познаем за вродената глаукома, което вече говорихме, трябва да се мисли за нея. Пак. Много често това са деца с големи, красиви очи. Така изглеждат, всички им се радват на големите очи, а всъщност това може да бъде признак на една вродена или детска глаукома, тъй като под влияние на нарастващото вътреочно налягане, окото все още при децата е разтегливо и за да компенсира налягането върху ретината, то започва да се разтяга. Склерата започва да се разтяга и то придобива едни по-големи размери. Даже когато е много напреднало, се казва буфталм или биволско око. Наистина достигат големи размери, но в началото, това е рядко сравнително, но в началото това са едни деца с едни големи ириси, с едни големи роговици, очи като маслинки, така всички им се радват, но видим ли такова дете, трябва да мислим за вродена глаукома. Не е задължително да има вродена глаукома, има деца просто с по-големи роговици. Така, когато изключим глаукомата, вече се успокояваме, но трябва да мислим и за нея. Това детенце може да получи често сълзене да има от окото или очите, което пак може да се наблюдава при друго очно заболяване в тази възраст, каквото е запушеното слъзно каналче, зачервяване на окото, упорито, трудна фиксация или отклоняване на това око, което вече е израз на доста напреднал процес, дразнене от светлина, така че винаги трябва да мислим и за това заболяване. При тях очното налягане, за разлика от възрастните, не е високо. То е норма, тъй като казахме, че окото е разтегливо. Зрителният нерв също може да изглежда началото нормален, така че трябва да мислим за независимо всичко и за това заболен. Слава Богу, не е често. Друго, което може да е вродено, казахме запушеното слъзно каналче. Нормално по време на вътреутробното развитие каналчетата, слъзните каналчета, които се отварят вътре в носа, те имат една мембранка, която при раждането обикновено се разкъсва. Но при някои деца това се случва по-късно и в резултат на това сълзите, които почват да се образуват около втория месец, до тогава децата плачат без сълзи, сълзите не могат да се отичат по нормалния път и те се връщат назад и изтичат от окото. Така че може да имаме едно непрекъснато сълзене или влажно просто око. Може да са двете, може да е само едното, различно е.
И в резултат на това, че сълзите се задържат в слъзната турбичка, там има благоприятни условия, хем топло, хем влажно, задържа се някакъв секрет и да се развият и микроорганизми, при което изтичащите сълзи вече не са така бистри, помътняват и обикновено се получава един много неприятен жълто-зелен секрет, който изтича от окото на детенцето, което е неприятно. Обикновено тогава родителите разбират, че нещо има. Много пъти с месеци наред това око се лекува за конюнктивит, което не е правилно, защото не се мисли за запушено каналче. Защото ако се забави лечението, по-нататък по-сложно е. Не е така лесно, както е в първите месеци след като се диагностицира. Лечението е консервативно и когато започне на време, то има успех. И когато се прави правилно, това е също друг вариант, защото много пъти им се показва неправилен масаж на слъзната турбичка. Това е основното лечение. Масаж на слъзната турбичка. Трябва да се изпълнява правилно, упорито, докато спре сълзенето. И като допълнение, заради този възпалителен процес в слъзната турбичка, се добавят и антибиотични капки. И това е най-често успешното лечение. Ако късно, след годинката се диагностицира или дори да се изпълнява правилно лечението, при някой тази мембранка не иска да се разкъса, тогава се прави сондиране на каналчето, докато е все още така хрущяно, докато не е вкостенено, и по този начин се възстановява дренажа на сълзите. Сега, ако се направи в още по-късна възраст на детето, вече е доста по-сложно, изисква се хирургия, неприятна, така че нека да мислим за запушеното каналче и да се насочва към очен лекар или да се показва правилен масаж. Друго, което може да бъде вродено в тази възраст, това са различни аномалии на клепачите, да кажем птоза на клепача, т.е. паднал клепач в различна степен. Ако тя затруднява зрението на детето, трябва рано да се вземат мерки. Следим, питаме родителите дали детето движи очичките навсякъде, дали си следи играчките, дали реагира на тях самите, на цветове. И така, в тая възраст е трудно да се прецени зрителната острота, но по метода на изключването, ако всичко изглежда добре, решаваме, че детето има добра зрителна острота. Вече в по-късната възраст, 3-4 години, ако детето така желае да ни отговаря, можем да го изпитаме на картинките в детския, в очния кабинет, за да видим доколко е развито зрението, като винаги трябва да проверим и двете очи по-отделно, не само заедно. И другото, което е в тази възраст, е добре да се провери рефракцията на очите, защото тук в тази възраст обикновено децата са далекогледи. Това пропуснах да кажа. Раждат се далекогледи. Когато попитат родителите, детето ми има ли диоптър? Да, всички деца, 90% от децата се раждат в различна степен далекогледи, защото ученицето им е по-късо. И тази по-къса предно-задна ос води до такъв тип пречупване на светлината, че фокуса попада зад ретината и добре, че целиарното тяло да акомодира и да фокусира лъчите върху ретината. Обикновено физиологично това далекогледство е около 3-4 диоптера, но има деца и с повече диоптри, може да има 7, 8, 9 диоптера. Може да има децата и астигматизъм в различна степен.
Има физиологичен астигматизъм, има и патологичен астигматизъм. Той вече се проявява в тази възраст от 3 до... Той е вроден. Просто трябва да изследваме, да видим. Защото детето няма да каже, не ми е ясно на телевизора или като гледам картинки, то нищо няма да ни каже. Ние трябва да го прегледаме, особено ако пък родителя има някакъв подобен проблем, е добре да насочено да ни каже, че той има или че е имал мързеливо око, или е опериран от кривогледство, или е късоглед в по-голяма степен, или има астигматизъм, за да може да се насочим и ние какво търсим. Така че в възрастта 3-4 години търсим рефракционни аномалии, т.е. късогледство, далекогледство, астигматизъм. Късогледството е много по-рядко за тази възраст, обаче открием ли го, прогнозата за зрението на това око не е много добра, защото това означава, че когато порасне този вече младеж, тинейджър, млад човек, ще има високо степен на миопия, която е едно съвсем отделно заболяване със своите усложнения. Така че ако детето е далекогледо в рамките на нормата, като във възрастта 3-4 години, далекогледството е вече около 2-2,5 плюс диоптера, ние сме спокойни, не изписваме очила, тъй като това е физиологично. В тази възраст най-вече търсим дали има високостепенно далекогледство или високостепенен астигматизъм, или дали има разлика в диоптрите на двете очи. Защото когато открием такава голяма разлика, на детето задължително се слагат очила, за да може да не се развие мързеливо око, за което ще говоря малко по-нататъка. И така търсим и кривогледства, защото те също водят до мързеливо око. И за тях ще си поговорим. Да, за тях ще си поговорим задължително. Детайлно. Да. Преди училище пак гледаме вече, изследваме зрителната острота. Децата са по-големи, отговарят, знаят числата. Бинокуларното зрение, т.е. дали се е развило триизмерното зрение при децата, което е най-висшата функция на очите, което само по себе си говори, че детето няма значителни рефракционни аномалии, че няма разлика между двете очи. Има тестове за изследване на такова триизмерно зрение и ние се успокояваме вече, че детето е добре. Успокояваме родителите, които никога досега не са го довели. Но тъй като ще ходи в училище, все пак решават да го заведат на очен преглед, понякога е късно. Особено когато имаме вече едно мързеливо око, нарича се още амблиопия, тъй като лечението й трябва да започне много по-ранна възраст. Да. Разкажете ми малко по-подробно всъщност за мързеливото око. Какво представлява, как да го разпознаят родителите? Родителите, за съжаление, може и да не го разпознаят. Затова трябва преглед. Така, има деца, които изкривяват мързеливото око. Те имат кривогледство, притесняват се родители, довеждат го на преглед. Но има деца, които въпреки, че окото не вижда добре, няма изкривяване. И те не знаят, че детето има някакъв проблем. То, когато гледа с двете очи, вижда добре. Много рядко, играйки се някаква игра, като затвори детето едното око случайно, забелязва, че не вижда така добре, както с другото око, казва на родителите си, т.е. то вече е голямо детенце, и те тогава го довеждат на преглед. Амблиопията или мързеливото око означава изоставане в зрителната острота на едното от двете очи, но има и двустранна амблиопия. Тя е по-рядко, обикновено едностранна. При положение, че окото анатомично е здраво, но то е с по-ниско зрение. По някаква причина, после ще кажа какви могат да бъдат причините за амблиопия.
Когато гледат двете очи, информацията от двете ретини се пренася по нервните пътища до двата, значи две очи и два центъра на зрение за всяко око. Като има център и за фузия, т.е. център, който слива възприятията от двете очи и ги прави в един обобщен образ, иначе трябва да виждаме двойно, ако го няма този център за сливане на образите от двете очи. За да се слеят двата образа от двете очи, те трябва да носят една и съща информация, да бъдат на един и същи обект, който гледаме, и да бъдат еднакво ясни, качествени. Защото ако образът от едното око не е качествен, замъглен, нестабилен, трепкащ, мозъчният център го изпраща до центъра за фузия, за сливане, обаче на него този образ не му харесва. И отхвърля информацията и започва да използва информацията само от по-доброто око, което носи хубав, качествен образ. По този начин се потиска развитието на съответния мозъчен център и това става в една доста ранна възраст, се развива този рефлекс за фузия във възрастта до към 6-7 години. И ако тази възраст бъде пропусната, когато се развива тази най-важна функция, бъде пропусната за преглед, тогава лечението е много трудно, в много по-малка степен. Дори след години да се премахне причината за по-слабото зрение на това око, то остава завинаги с ниско зрение, така че човек има две очи, отворени, обаче на практика има едночно зрение, ползва информацията само от едното око. Така причините, най-честа причина това е кривогледството. Тъй като едното око гледа в съответния обект, а другото око гледа в съвсем друг обект. Така че и образът от това изкривено око не е качествен и мозъкът просто потиска информацията от това око. Така че кривогледството е една от причините. Другата причина е разликата в диоптрите между двете очи. Казахме, детето, ако има късмет да си изкриви окото, може да бъде заведено на преглед, но ако няма кривене, тази разлика не се забелязва, защото то вижда с другото око и по този начин се развива едностранна амблиопия. Има деца, които се раждат с много високи степени на далекогледство, астигматизъм. Те не изкривяват очите, но пък и тези две очи, които са еднакви помежду си като рефракция, това е условието, да имат еднакви диоптри, те дават при всички положения една по-неясна информация към мозъчните центрове и те не се развиват достатъчно, така че имаме двустранна амблиопия. И другото, за което трябва да следим, са някои от тези вродени причини, както птозата, падането на горния клепач, то може да бъде и травматично в съвсем ранна възраст. Може да имаме вродена глаукома, може да имаме вродена катаракта и всичко това пречи на светлината да достигне до задната част на окото. Така че трябва профилактични прегледи, за да се изключат подобни състояния. Така, лечението на амблиопията, то е комплексно, то върви заедно, ако имаме някакви рефракционни аномалии, ако имаме кривене на окото, така че за него може да поговорим малко по-нататък, когато спомена за кривогледството. Аз даже предлагам, ако искате директно да преминем към него, какво всъщност представлява кривогледството или те наречения страбизъм, какви признаци е важно родителите да вземат под внимание.
или поне да се опитат, така да го кажем, тъй като, както уточнихме, това не винаги се получава, но нека все пак да обърнем внимание, за да могат така някои от нашите слушатели да обърнат по-специално внимание на този проблем. Кривогледството означава състояние, при което двете очи са отворени, но не гледат в една и съща посока. Тоест, едното око фиксира желания обект, а другото око е отклонено на някъде. Най-често навътре, по-рядко е навън, а най-рядко е отклонението нагоре, надолу или в някои от косите позиции. Сега, причините за кривогледство са различни. Като тук също имаме генетичен момент. Възможно е някой в семейството да е имал кривогледство и това да се прояви в някои от децата му или внуците. По принцип съществува така нареченото физиологично кривогледство до 6-тия месец, когато детето блуждае с двете очи, така некоординирано гледа, тогава не обръщаме внимание. Това се дължи на незрялата все още нервна система, но след 6-тия месец детето трябва да фиксира, да следи с очи и двете, да се движат еднакво, не едното да гледа напред към обекта, другото някъде настрани. Тогава вече трябва да се притеснят родителите и тогава в този случай имаме вродено кривогледство. Всичко може да бъде вродено, включително кривогледството. Така че най-честата форма, има различни форми на кривогледство. Най-честата форма това е съдружното непаралитично кривогледство. Но само да обясня още нещо, което може родителите да забележат в ранните месеци и години на детето. Много от децата имат едни кожни гънки, наречени епикантуси, между носа, основата на носа и клепачите. Характери са за монголоидната раса, но го има и при повечето малки деца. Като по този начин тези кожни гънки може да скъсят или да създават впечатление за по-скъсена очна цепка, клепачна цепка, и при поглед в някаква посока, да кажем настрани, едното ученце се скрива за тази кожна гънка и родителя решава, че детето има кривогледство. И ги водят. Това е добре, че ги водят. В такива случаи, когато няма реално кривогледство, говорим за псевдострабизъм, т.е. лъжливо кривогледство. Родителите трябва да наблюдават детето при поглед напред и при изправена глава, а не при поглед настрани, наклонена глава, защото така създава различно лъжливо впечатление. И това, което трябва да наблюдават е, че отражението на някакъв светлинен източник от роговиците на двете очи. Тоест, отражението трябва да попада на едно и също място, да се проецира. Това е нормата, да кажем в центъра на зениците. Това означава, че детето няма кривогледство. Независимо тези кожни гънки или как е излязло на някаква снимка, погледнало настрани, но това, че детето криви главата си или има по-особена така наклон на главата към едното рамо, това може да е симптом, че това дете има някакъв проблем със зрението. Друг симптом, освен кривенето на окото или наклона на главата, някои смятат, че има проблеми с шията, водят го на ортопед. Друго, което е, че детето притваря често едното око. Особено когато гледа надалече или когато е слънчево, то се затваря едното око. Това обикновено е око с
ниско зрение, така че някои родители заради това водят децата си. Друго, което може да наведе родителите, че детето може да има по-висока, да кажем, някаква рефракционна аномалия, е, че детето често мига с клепачи. Някой път даже имат и тикове на цялото лице, водят ги на невролози, но това по-скоро е свързано с очната умора. При децата не е толкова с кривогледството, когато им се дават неконтролируемо любимите телефони, таблети и така нататък. Така, детето, което има кривене на окото, може да не го криви непрекъснато. Може да го криви само понякога или при поглед надалече, или при поглед наблизо. Това също е тревожен сигнал. Когато е изморено, също вечер може да зачести това кривене и в един момент това кривене може да стане постоянно. Може да криви едното око, може да криви посменно то едното, то другото, което в този вариант, когато са и двете, е по-добрият вариант, защото детето упражнява зрението и на двете очи, макар и не едновременно, а когато е изкривено за постоянно само едното око, то просто не развива зрение, става мързеливо. Друго, което е важно се знае, че това детско състояние, т.е. най-често възниква в детска възраст между 2 до 5 годишна възраст. Понякога е предшествано от някаква инфекция или температурно състояние, но детето има някакви предразполагащи фактори, за да развие. Да. Сега, в случая при съдружното непаралитично кривогледство, причината е незрялост на централната нервна система, недостатъчно развитие, т.е. всяко око по-отделно може да извършва в пълен обем движенията във всички посоки. Но когато отворим двете очи, едното око не се движи като другото или се отклонява. Т.е. има незрялост на центъра, който трябва да координира движението между двете очи. И затова някои деца, които имат предразполагащи фактори да развият амблиопия, не кривят, а има други деца, които изкривяват по-лошото око. Най-често това са деца с висока хиперметропия, висока стойност на далекогледство. Може да бъде над 4 диоптера или повече, да кажем, от 3 диоптера в съответната възраст. И тогава, естествено, става въпрос и за изписване на оптична корекция или пък имат някакъв астигматизъм, едното око вижда по-добре от другото, пак се изкривява. Така че най-честата причина са рефракционните отклонения, но не само, за съжаление. Много родители знаят или така са чували, че детето трябва да израсте и всичко ще се оправи от само себе си. Даже някои медицински лица им го казват, да. Изчакайте още малко, като порасне всичко ще му мине, но това не е така, защото зад едно кривогледство може да се крие по-сериозно очно заболяване. Говорих за вродените заболявания, включително и за ретинобластом. Това е злокачествен тумор на ретината в тази съвсем малка възраст и може то да е причина за намаленото зрение на едното от очите. Така че родителите трябва да следят и за други неща, освен сълзене, кривене на очите, едното от които е бялата зеница. Когато им правят снимки, при просветляването на окото, светлината стига до очното дъно, връща се обратно в обектива и тъй като ретината, до която тя стига, е кръвоснабдена, се получава един червен рефлекс на снимките. При хора
които са погледнали в светкавицата. Но при такива деца от едното око не се получава такъв рефлекс. Това е много тревожен сигнал. Това означава ли катаракта или възможно е такъв ретинобластъм. Така че трябва да се следи и за положението на очите при снимка. Да. Да. Много интересно. Да. Добре, че е рядко, но този тумор е много неприятен, тъй като обикновено е вроден. Развива се различно, в различен срок от 0 до 4 години. Наследствен е. Агресивен ли е? Агресивен е, да. И може да бъде двустранен, да се развие едновременно в двете очи или в едно око да се развие на няколко места. Затова говорим за профилактичните прегледи при малките деца. Добре. Има тенденция случаите на късогледство да зачестяват. Всъщност на какво се дължи? Искам да разкажа още малко. Добре, повядайте. За лечението на кривогледството. Добре. Да, то е важно също, защото е много продължително. Когато родителите доведат детето си и аз установя, не само аз, очните лекари установим, че има някаква рефракционна причина, т.е. висок диоптър, плюсов диоптър или астигматизъм, за минусови диоптри тук по-рядко се говори, защото късогледите деца виждат наблизо. И те по-рядко при тях има кривогледство, освен ако не е високостепенно. Наистина, с много висока степен в малка възраст могат да направят най-често конвергентно кривогледство, т.е. да събират очите. Другия вариант е дивергентното кривогледство, при което очите гледат не към носа, ами към слепоочията. Първото е по-често срещано, конвергентното кривогледство. Тези родители не са щастливи, че детето им трябва да носи очила. И първият въпрос е, ако ги носи, кога ще ги махнем? Трябва да знаят, че лечението на кривогледството е един много дълъг процес, който изисква упоритост, постоянство от родителите, от детето и продължава с години. Изписват се на детето съответните диоптри, така че двете очи да виждат добре, еднакво. Това е част от борбата с амблиопията. Ако детето е мъничко и не можем да изследваме зрителната му острота, от това, че окото е изкривено, от това, че е с по-висок, много по-висок диоптър, съдим, че това око е вече на път или е станало мързеливо. Така че започваме борба с амблиопията. Това означава да закриваме, и така се провежда, закриваме по-доброто око. Това, което не се криви, за да караме на сила окото с по-ниско зрение да гледа. Това добре се получава при малки деца, но вече когато са по-големи, те не искат, съпротивляват се. За по няколко часа, в различни схеми се закрива доброто око с специални превръзки и детето гледа с по-слабото око, като му се поставят и необходимите очила. Хубаво, че колкото по-рано се хвани проблема и колкото така са по-упорити родителите и не слушат детето, което винаги не иска да му бъде закривано окото, много бързо се подобрява зрението на това око, но е важно да се закрепи. Като резултат, защото спрели се закриването на доброто око, нещата веднага регресират, връщат се в изходна точка. При деца, които отказват да носят такива закриващи превръзки, става въпрос, да кажем, за няколко часа на ден, като те могат да бъдат разпределени, не наведнъж нон-стоп, защото децата
не съм много съгласна. Може 1 час сега, после 1 час, така да се направят часовете за деня, които са изписани. В доброто око се капват капки атропин, които намаляват зрението на доброто око и така го наказваме. Нарича се пенализация или пък нарочно изписваме много по-висок диоптър на това добро око, така че нарочно да не вижда, за да може да тренираме, да упражняваме другото око в зрение. И в такива случаи при деца, които са били с едностранно кривогледство, процеса на лечение, детето почва да криви и другото око и родителите са недоволни. Как така? То кривеше само едно, а сега стана кривогледо и с двете очи. Обясняваме, че това е добър белег, т.е. изкривеното око, което е било с ниско зрение, започва да поема и то участие в зрителното натоварване. Това е добре. Другото, което се прави, са мерки по изправянето на изкривеното око, защото ние можем да развиваме зрението, но ако то остава изкривено, няма да постигнем много. Някой път това, слава Богу, се постига само с очила. Слага съответния диоптър и окото се изправя, махне ли очилата, пак се изкривява. Тоест, тези деца трябва, не само тези, всички, които са с кривогледство, трябва да си носят постоянно очилата, защото те при тях са терапевтични. Другото, което така исках да кажа за изправянето на окото, освен с очила, става по оперативен път. Много родители се страхуват, но това все пак е една извъночна операция. Оперират се мускулите, които движат очите и които се или усилват, или отслабват тяхното действие чрез променяне на дължината им или позицията им върху очната ябълка, така че това ученце да бъде право и да бъде успорено в подвижността си заедно с другото око и пак се носят очилата. Защото хората смятат, че направили се операцията, край всички проблеми са решени, детето ми повече няма да носи очила. Напротив, продължава носенето на очила, като се следи това око дали няма пак да започне някакво кривене. Понякога се налагат и повече от една операция в различен етап. И другото, което се прави, казахме, че двуочното зрение или триизмерното зрение е най-висшата форма на развитие на зрителния анализатор. Започваме да тренираме това зрение. Има си, то става при по-големи деца това, чрез специални упражнения, апарати и при невисок ъгъл на кривене на очите. Така че родителите трябва да се подготвят, че детето им няма скоро да махне очилата. Диоптрите постепенно намаляват, може да остане с очила и в по-голяма възраст. Така че важното е детето да вижда. Важното е детето да вижда, защото тези деца, които остават с едно око, другото мързеливо, те са много ощетени. Те не осъзнават чак толкова много разликата в зрението, защото те свикват. Другото око не е сляпо, то вижда, да кажем, но то повече помага за периферното зрение, но няма го това триизмерно зрение, чрез което преценяваме дълбочината. Или като отидат на кино, най-малкото децата не виждат триизмерните филмчета, но те не знаят какво е да виждаш триизмерно. Другото, което ги ощетява в избора на професия, защото за повечето професии е необходимо да има едно хубаво, добро, еднакво, триизмерно зрение. И те и от тук страдат. И винаги обяснявам на родителите, че те ще бъдат виновни, защото те казват, то не иска, то си хвърля очилата, реве, крещи, нали? И те го оставят вече, при което влизам аз в действие
и почвам да говоря назидателно на детето. То ме слуша, впечатлява се и постига се, нали, при следващ преглед разбирам, че е постигнат резултат, така че не е лесно. Това искам да кажа. Не е лесно, упорито и родителите не трябва да се отказват и да отказват пък предложеното лечение от лекарите от страх, че нещо ще се случи на детето. Говоря за оперативното лечение и така. Добре. Сега вече да си поговорим и за късогледството, тъй като това също е една много важна тема. Има така една тенденция случаите да зачестяват. Всъщност на какво се дължи тази тенденция? Ами тази тенденция в световен мащаб. Едно време късогледите хора бяха малцинство. Повечето от хората далекогледи, другите с нормално зрение, метропи и така на второ място всъщност бяха късогледите. Сега по-настоящем 30% от хората са късогледи, като се прогнозира, че до 2050 година този процент ще стане 50. Тоест наблюдава се един много бърз темп на покачване процента на късогледите хора, като той има вариации, нали, в различните етноси, за различните държави, но като цяло се забелязва такава тенденция, особено след коронавирусната пандемия. Да, защото късогледството има няколко причини, за да се развие и една от причината то се развива в детска възраст. Нали? Между другото, обикновено в училищна възраст. Това е най-честия период, е нареченото училищно късогледство. То е хубаво с това, че не достига до големи степени, да кажем до минус 3 диоптера. Това се води, нали, не висок сравнително диоптер, защото от 3 до 6 вече е по-висок средна степен на късогледство, а над 6 диоптера, това вече говорим за патологична миопия, патологично късогледство, наречено още и злокачествено, ексцесивно, дегенеративно, така с много неприятни думи се нарича, тъй като то си отделно заболяване и наистина засяга окото в много по-широка степен, не само носенето на очила е проблема на тези хора. Така че училищното късогледство, казахме, вече се развива в първите класове или там 5-6 клас, 7, а пък това злокачествено късогледство, то се развива от много ранна възраст. Още от преди 10 години, че и от 6 години може да дойдат късогледи деца и борбата и при двата вида късогледство е да се стопира или да се забави в голяма степен прогресията на късогледството. Сега какви са причините? Едната... Коронавирус. Не. Екрани. То създаде предпоставки да се увеличат причините, но да кажем, едната причина е наследствеността. Значи, ако единия родител е късоглед, 2 пъти се повишава риска да развие някой от децата или двете, или там 3 късогледство. Ако и двамата родители са късогледи, този риск се увеличава на 5 пъти. Тоест, родителите с очила и детенцето е с очила. Много често. Нали? По-рядко е да няма. Другото, което е напрягането на очите наблизо. Говорим за училищния тип, който е по-чести, защото при другия тип съвсем други са причините. Но става въпрос за този училищен тип, когато децата, точно когато им се развива зрението, ученцето нараства, те са нон-стоп пред телефоните, таблетите с часове, гледат ги отблизо, всеки ден, непрекъснато, а това стимулира
удължаването на окото, близкото гледане. Тоест, трябва да се правят почивки. Трябва на децата да им се дава, зависи от възрастта, за сравнително кратко, после ще кажа какви са приетите норми. Но като цяло, детето трябва да си играе с обикновените играчки, да си отцветява, там да си чете книжки, защото дори детето да е много така запалено по книгата, в един момент ще му мръзне, ще погледне на някъде, ще стане, ще се разходи. Така по този начин ще си почине акомодацията, докато децата с телефоните просто времето спира, те ги доближават още по-близо до очите си, забравят къде се намират, родителите също забравят, че има деца около себе си, всичко е тихо. Така че една от причините са телефони, таблети, такива устройства. А пък по време на COVID-пандемията децата бяха принудени да се обучават онлайн от подобни устройства, което увеличи часовете, които те прекарваха. Затова има така един бум на деца с късогледство. Другото, което допринася за развитието на късогледството в детска възраст, това е доказано, е малкото количество слънчева светлина. Часовете, които детето прекарва навън. Доказано, че естествената слънчева светлина регулира и забавя развитието на късогледство. Тя не го стимулира, точно обратното, забавя или не позволява. Поне 2 часа на ден децата трябва да са навън. Защото пребиваването вътре пред тези екрани, те много пъти не желаят да излезат, да си играят, не желаят дори да излезат. Те се събират всички си ни телефони и почват да играят някакви игри или просто колективно си гледат в телефоните. Много родители споменават, че те даже не знаят на какво друго да си играят. Какви други игри забравени са. Детските игри, тичане, криене и така нататък. Не общуват. Те не какво общуват, става за игрите всъщност. Те просто загубват умението да общуват. Да, социално страдат. Освен, че очите, страда и социалния контакт. Така че е хубаво децата да бъдат, дори на сила, да бъдат извеждани, водени на екскурзии, на разходки с родителите, записвани на спорт, за да не прекарват толкова време в къщи или да бъдат по някакъв начин ангажирани, освен с ученето, когато вече са по-големи, да купят нещо от магазина, да почистят, да нямат толкова много свободно време, да ходят примерно на кръжоци, нещо друго, на танци, на някакъв спорт, за да не прекарват дълго време, защото телефона се превръща в доминанта и съществува тъй наречената екранна зависимост, който е психологичен феномен. Родителите много пъти искат от мен, аз говоря на децата им, да ги възпитавам в кабинета за 10-20 минути, как не трябва да се ползват телефоните. Аз възпитавам, но трябва и самия родител да измисли други начини, да отвлича вниманието на детето, може би повече да общуват, да играят заедно. Да, и самия родител вкъщи да избягва да си гледа в телефона, защото детето му е скучно и гледа какво прави родителя му. Така, те копират. Копират всичко. Така че най-добре родителите на подобни деца да забравят. Много е рядко, много рядко да дойде на родител с дете и аз почвам телефона, колко време го ползваш. Не, то много обича да чете книги. Това го чувам изключително рядко. Не се интересува толкова от телефона, но много обича книгите. И аз, браво, разбира се. Други деца ги питам, ти колко книги имаш да четеш това лято, кои са те? Не, там нямат желание, нямат интерес.
Даже се изхитряват да си ги търсят в звуков формат, да слушат задължителната литература, изобщо не желаят да четат, за съжаление. Така че това са едни от причините. Друга причина за късогледство, в момента не се сещам, но може би ще се сета след малко, но това са основно прекарване дълго време пред телефонни устройства, гледането им много отблизо, липсата на почивка, нали? Липсата на игра навън, пребиваване на слънчева светлина. Това са едни от основните фактори, които благоприятстват и наследствеността, разбира се. Какъв е проблема на късогледството и защо така, нали, се борим основно с него? Защото късогледото око е по-болно око в зряла възраст вече. Освен, че ще носят цял живот, не цял живот, има и лазерни корекции, но ще носят очила, ще носят контактни лещи, все няма да виждат добре, или пък може пък някой от дечицата така да им се подиграва, знаете, има такива деца, те почват да се притесняват, да се комплексират, после в по-зряла възраст вече искат да работят нещо, но са много високи диоптрите, или пък спорт, искат да тренират някакъв спорт, който не е подходящ за тях. Така че борбата с късогледството трябва да започне от съвсем малки, когато са децата. Друга последица е, че казахме, когато станат възрастни тези деца, техните очи боледуват много повече, отколкото очите с друга рефракция. По-рано развиват късогледство. При тях е по-честа глаукомата. При тях техните очи по-често има дегенерации на ретината и по-чести са разкъсванията и отлепванията на ретината. И колкото е по-висок диоптъра, толкова е по-голям шанса за да настъпят тези усложнения. И затова е най-вече борбата. Плюс това идват родители, които не са късогледи. Не носят очила, обаче детето е късогледо. И това късогледо дете става голямо, момче, жена, мъж, и децата му увеличават шанса да развият късогледство. Тоест тези пациенти имат шанса по-висок шанс от останалите да имат късогледи деца, които ще имат отново късогледи деца, и това са едни болни очи, за съжаление. При тази дегенерация, при тази дегенеративната форма, високостепенната форма на късогледство, се развива и дегенерация на макулата. Тоест има много, по-рано се отлепва стъковеното тяло, по-рано виждат плуващи мушички. Изобщо не е желателно едно око да е късогледо. Единственият плюс, и то за малките диоптри, 1, 2, 3 диоптера, е, че това е пресбиопията, която при тях не настъпва или настъпва в по-късна възраст, и тези хора виждат без очила наблизо, докато другите трябва да сложат очила. Лечението сега, може би първо профилактиката, казахме за нея. Детето пак трябва да бъде водено на очен лекар, защото не винаги то ще каже, че не вижда добре. Някой път родителите забелязват, че детето се приближава повече до телевизора или примижава с очи, когато гледа нещо в далечината, или не разпознава определени обекти, лица. Да, тогава, но когато вече тръгне на училище, много пъти идват тогава децата, защото не виждат на дъската. И тогава изведнъж излизат някакви диоптри, които родителите са супер притеснени, но това е положението, защото минусовият диоптър в бъдеще само расте. Той не намалява.
Но има и други ситуации, когато детето има тъй нареченото лъжливо късогледство. Казахме за акомодацията, казахме за цилиарния мускул, че той е този, който прави така, че лещата да променя формата си, да променя пречупвателната си способност при поглед надалече и поглед наблизо. И в един момент, когато дълго време сме напрягали зрението наблизо, този цилиарен мускул е бил през цялото време в тонус. После, когато погледнем надалече, той остава така. Не се отпуска, за да фокусираме надалече. И казваме, че това е спазъм на цилиарния мускул или спазъм на акомодацията. Детето не вижда надалече, обаче идеално вижда наблизо телефона, така че за него това не е никакъв проблем. Но в училище вече не вижда на дъската или пък детето става на 16 години, иска да изкара шофьорска книжка и когато отива за медицинско, дете е все още. На 18 по-скоро. Освен като живее в Щатите. Аз съм на 16. Може, аз отех на много по-късна възраст за това. Да, не знам. Но детето така забелязва, че чак тогава му трябват очила, защото не може да мине на шофьорския изпит. Така, искам да кажа, че спазъма на акомодацията на цилиарния мускул, той не е характерен само за малките деца, той е характерен и за младите хора, дори може да се наблюдава и до 30 годишна възраст. Така, много е мощен този цилиарен мускул и ако дълго време гледаме наблизо, е възможно да получи спазъм. Затова са и тези капки, които капем на всички деца, задължително е, когато се изписват диоптри на децата, капките, които разширяват зениците, ние по-скоро целим те да отпуснат този цилиарен мускул, за да се покажат истинските диоптри на детето. Защото то застава там при нас на прегледа, не вижда само големите числа и в един момент след тези капки се оказа, че детето изобщо не е късогледо, а то даже е далекогледо. И проблемът му не е очила за далече, а очила за близо, с които да чете, за да не напряга толкова много този мускул и да не се получава такъв спазъм. Затова задължително трябва да се разширяват зениците при преглед при дете, което не вижда добре таблицата или пък има някакви оплаквания като главоболие, често премигване, често търкане на очите, родителите, когато го доведат. Винаги трябва да подозираме, че има някаква рефракционна причина и трябва да докажем, че това не е късогледство. Има по-кратко действащи капки, които са в рамките на 2 дни, а има и такива, които като атропина действат в продължение на седмица, 10 дни, но те най-добре отпускат цилиарният мускул и тогава много пъти сме изненадани от резултата, който се получава. Така, значи на детето се изписват очила. Това е най-лесният начин да бъде коригирано и най-безопасният за детето, още повече, че може във всяка възраст, нали, да се ползват очилата. Сега, другия начин за корекция, това са контактните лещи. Контактните лещи при децата с късогледство, особено при високите диоптри, те имат много по-добро зрение, отколкото с очилата. Това е едно. Второ, доказано, че контактните лещи забавят прогресията, а също така, когато те са мултифокални контактни лещи, има и такива очила вече, не само контактни лещи, мултифокални, които са със специален дизайн, които така са проектирани, че окото да вижда добре и надалече и наблизо, без да се напряга, защото едно късогледо дете, то вижда наблизо, тогава очилата не му трябват. Те му трябват само за далеч. И
има една така стара тенденция, няма да сваляш очилата, ще ги носиш постоянно. Това съм го чувала много пъти, че така им е казано от други лекари. Очилата се носят, когато детето не вижда. То не вижда надалече, значи тогава се носят очилата. Надалече. Наблизо то вижда, тогава е препоръчително да гледа без очила, защото ползването на очила наблизо, които са задалече, т.е. минусови задалече, има и плюсове естествено, те напрягат окото и този цилярен мускул допълнително и благоприятстват увеличаването на диоптера. Вместо да лекува детето, те му пречат. Така, тъй че напоследък, в последните години изписваме вече очила, които контролират късогледството. Те са с по-различен дизайн, в смисъл, че в централната част, където е зеницата и където окото е най-дълго в тази си ос, те коригират зрението за далеч. Но постепенно периферно стъклото започва да има по-малък диоптер. Намалява периферно диоптера на стъклото, защото окото не е плоскост, то е полусфера и ретината не е плоска, а е полусферична, така че по-периферните части на ретината не се нуждаят от такъв силен диоптер, от какъвто се нуждае, примерно макулата, която се намира точно зад зеницата, т.е. най-дългата ос на окото. И когато се гледа с обикновено стъкло, периферната част, получайки информация от силен за нея диоптер, има стимул да се разтегля още повече. А удължаването на окото е една от причините да се развие късогледството. Значи нормално окото на възрастния човек е около 24, средно 23-24 мм. И всеки милиметър в повече води до минус 3 диоптера. Тоест, ако окото е дълго 25 мм, този човек вече ще бъде с минус 3 диоптера късогледство. Така че е добре да се ползват такива очила. За съжаление, последните 2 години станаха по-популярни, по-достъпни. Много от фирмите държат още много високи цени, нарочно, защото се изписват. Има и фирми с поносими цени. Трябва да се предпочитат от родителите, когато им се предлага или да си ги търсят, защото наистина забавят растежа на късогледството. При училищното късогледство диоптера нараства, да кажем, нормално е годишно с 0,25 до 0,5. Но при това по-прогресиращото късогледство то нараства с диоптер и половина на година, което е много. С тези очила се постига забавяне на този ръст. Също и с подобен дизайн, казахме, мултифокални контактни лещи, но това вече е при малко по-големи деца. Съществува още един така сравнително съвременен метод за корекция и лечение, лечение, да се забави прогресията. Това са ортокератологичните лещи. Това са не меки, а твърди лещи, с които детето спи. Тоест се слагат преди сън. Само през нощта. Трябва да спи поне 6 часа, за да може лещата да свърши своята работа. И на сутринта се маха, детето вижда и няма нужда от очила. Може да се ползват и от възрастни, разбира се, но в детска възраст, когато расте диоптера в тази възраст, обикновено там, когато настъпи пубертета, тогава са скоковете на късогледството, е желателно с терапевтична цел да се ползват от децата. През нощта тази по-твърда леща, тя е газпропусклива, тя притиска окото
притиска роговицата и не позволява на така леко сплесква, така образно казано, роговица. Тя не е толкова изпъкнала, което намалява и пречувателната й способност и така се изчислява, че на другия ден детето да вижда като еметроп. Нали, всичко надалече, но трябва всяка вечер да се спи, защото ако не се носи една нощ, възвръщат се диоптрите, което няма лошо. Една нощ дори, ако се пропусне. Да. Okay. Което няма лошо, детето има очила. То винаги трябва да има очила, когато носи контактни лещи. Всичко се случва с тези лещи. Пък и лещи изискват повече хигиена, повече внимание. Понякога и трудно се поставят. Трудно се поставят, да, затова родителите предпочитат децата им да са с очила. Но пък контактните лещи в сравнение с очилата в по-голяма степен забавят прогресията на късогледството. И в дългосрочен план подобни контактни лещи забавят наистина прогресията, е особено на високо степенното късогледство, има смисъл да се ползват лазерните корекции. Защото родителите много се притесняват, че детето ще носи цял живот очила и в първия преглед още питат, а кога може да се направи лазерна корекция. При деца не се правят лазерни корекции, защото окото се променя всяка година. Може след 20 годишна възраст, 25, вече да се помисли, но не към 40, защото има и такива пациенти, за да има един такъв период, в който окото има зрение поне 10, 15, 20 години, е добре в по-ранна възраст, но трябва да се стабилизира растежа, прогресията на диоптрите, иначе няма никакъв смисъл от корекцията. Добре. Благодаря ви много за този наистина много детайлен, полезен и ценен разговор. Вярвам, че доста хора ще могат така да припознаят в различните възрастови групи, евентуално свои проблеми, биха се насочили към специалист. И преди да завършим, бих искала да ви попитам, ако има един съвет за грижата за очите, за здравето на очите, който бихте дали към всеки, какъв би бил той? Моят съвет е... Искам да кажа, че зрението е дар на всеки. Зрението, очите са дар. И знаем, че когато нещо е даром, ние го приемаме за даденост и не го ценим. Или се замисляме за него, чак когато го загубим, дали временно, ако е така за щастие, но някой път може да е необратимо. Затова, за да се увеличи годността на вашите очи и зрение, е добре да си ги пазите от травми и е добре да си ги водите, да ходите, да си водите очите на профилактичен преглед всяка година. Замислила съм се, че човек обръща много повече внимание на колата си, отколкото на себе си. То е подобно. Колата купуваме масло, гуми, сменяме всяка година, я водят, нали, закарват хората на профилактичен технически преглед. Нека правят същото и с очите си. И също така, нека и подсещат или даже организират, водят своите близки на подобни очни прегледи веднъж в годината, защото, казахме, има заболявания, които са тихо и коварно крадат от нашето зрение и защото светът е прекрасен, но само когато го виждаме ясно. Благодаря ви, доктор Парашкелова. Това беше всичко от третия епизод на Авис Медкаст. Ако нашия разговор ви се е сторил интересен, абонирайте се за нашия канал и не пропускайте следващите ни епизоди с още интересни лекари и теми. До нови срещи!